таргетирията и без да го управлява, ходи след теб. И да стои. Това е запасата. Само плаща като таргет. Аутоселект. Тенецито. Да, врати много врат, гле. Чега го дигна малко по-насоко, а не дока че борват. То няма ли защита? Ти като го засяткаш с 20 метра в секунда, каже да ги на тази защита. Виж, че го застигам, бе. Но пасо. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. На дрон? Колко му тя е батерията? Половин час. Айде, сега гледай Return Home. Return... Мало, бе, той автоматично пада си му. Без да купиш. Да, ето виж. Нали искаш тази опция? А, така. Чакай, бе. Не се свършил. Ама спадни го долу, сега ще отляй да върви. Ще спадна. Моля го, спаднеш. Аз съм годинал, така ли ще го свал? Че ти не мога спадна, самко не мога дигна. Давай така. Какво да правиш? Живота е така. Чакай бирата. Я като си на някакъв мотор. Абе, я да видим долу кой се отдага. Не бе, не мога. Аз го карах много, дали не мога стигна според мен. Няма стига. Ние чебал 8 км. Ще се преметне. Ако сме на високо, мога да стигна. Да има прав, права линия, сеща си. Да, това за шпиониране си става... Не, чува си са. Чапа такова шпиониране няма да. Ти ще го паркираш някой покрив. Не мога ли да мога да зажга сте? А сам ли ще си паркира, кой е на хом? Да, ама с тия жици предпочитам аз да го паркирам. Напред го на по-бавното вече, много бързо. Я почуя. Загрява ли му нещо? Я да видя. Yeah.